То няма добър това да види. Я дайте ли веки промоции има, бе? Дайте ли веки промоции има, бе? Дай ви им за интернета, дай ма. Едно. Путки предлагате ли? Какви промоции? Ки промоции има? Ки промоции? Ки промоции? Интернета, бе. Абе за интернет, тук че ми прави проблеми, а па не съм доволен нещо от вас. OptiSprint станаха най-добрите 120 мегабита в секунда. Стационарен? Слушай, да, слушай. Искам да питам бе, днеска телефона ми, нали, интернет е платен и още не съм пуснат. Да, и още не съм пуснат. Значи аз мисля да се махам от вас и да кажа и на приятели да се махат от вас. Значи да минавам на такова, на БТК. На OptiSprint. 064 69 97 78. Наталия Николаева Цветанова. Правих рестарти, правих му стартове, всичко му правих. Свържи ма с някой колежка да я видя. Чакай. Влади, абе аз съм Ники, бе. Абе нямам интернет. 064 69 97 78. 69 97 78. Бързо се върна. Какво стана? Нещо прекъсва да бъде. Нещо тук. Какво? Син! Еми, светът. Ама нещо ми прави въртели. Днеска съм го платил този интернет и не мога да си отворя Фейсбука. Там печенците ми пишат. Еми, днеска на обяд. Значи, ще кажа на моите приятели всичките да се махат от БТК. Ще минавам на OptiSprint. 120 мегабита в секунда. Значи, не съм доволен от вас. Един момент. Давай. Днеска ще бъда ли пуснат? Моля, питам. Добре, чакам. Просто така си говоря, защото аз съм глупав. Ядосах се, защото не става сега човек. Телефона ми беше спрян всичко. Аз ви дам пари. И не става сега. Днеска към 10:30-11 на обяд. Абе, те не са ли минали, бе, човек? Не знам. Добре. Ама ще го рестартирате ли? И аз като... Добре. Добре, защото аз сега не съм у нас тук в мазата съм с едни приятели, но просто нямам интернет. Сега говори с сестра ми и тя ми каза, че нямам интернет. Аз да ви се обада да ви питам. Вие го рестартирате, аз като се прибереше. На здраве. Благодаря, на здраве! 100 години да живееш!